последователност. Тя е много важна за библейския светоглед. Аз ще ви обръщам внимание за това, че библейския светоглед разглежда библейската последователност, библейската история. Сътворение, грехопадение, спасение или изкупление. И приложение, възстановяване на творението. Значи, тук видяхме, че разума е създаден добре от Бога да функционира, пропаднал е при грехопадението, изкупен в Исус Христос. Затова това изкупление се прилага днес, като изграждаме този библейски светоглед. Ясно ли е това? И това е критично важно за всяка една част от живота. Значи, сега ще говорим за видяхме защо е, какво представлява, защо е важно. Говорим за, си припомням само за това, че светогледа е като очилата. По друг начин, по който можем да опишем светогледа е като една карта. Географска карта. За да отидем, да кажем, преди GPS-ите. Сега GPS има. Така. Да го кажем GPS или карта, по-добре карта, защото там изисква усилие и внимание и мъдрост. Но да кажем, ти трябва да отидеш от Сливен до Охрид. И трябва, ако никога не си ходил, ти трябва карта да се ориентираш, нали така? Карта ти помага да се ориентираш в реалността. Това е светогледа. Една умствена карта, която Бог ни е дал, за да може да ни помогне да се ориентираме в реалността, която Той е създал в света, да стигнем от точка А, нашето състояние в момента, до точка Б, нашата съдба, нашето предназначение, да го прославяме, да бъдем в Неговото присъствие, за да не говоря просто за небесата и така говоря за това как ние цялостно да служим на Бога от всичкото си естество, ума ни, сърцето ни и така. Просто библейския светоглед ни помага да се предвижим. Помага ни да виждаме опасностите и да виждаме възможностите. Така че, от една страна светогледа е като очила, които ни помагат на нашето усъкътено от греха мислене, от друга страна това е като карта, която ни помага да се ориентираме в един сложен свят. Така, следващата тема е характеристики на библейския светоглед. Характеристики на библейския светоглед. Библейския светоглед е важно да ги разбираме, да ги разгледаме. Защо? Петко, ти би ли отишъл да се прегледаш при лекар, който изобщо, да кажем, за очите, ако той никога не е ползвал апарати за измерване на очно налягане, да огледа ретина. Само характеристики на библейски светоглед, да. И какво каза другото? Това е характеристики. Сега говорим за важността на това да се разберат. Е нужно да ги разглеждаме. Да, защо е нужно да ги разгледаме? Би ли отишъл на такъв очен? Само специалисти. Само при специалисти. Които знаят да работят с техника. Които... На ментета няма да отидем, защото ще ми бъркат очите. Тоест някой, който знае характеристиките, може ли според тебе лекаря... Той е специалист, не може. Ако не знае характеристиките на апарата, може ли да го използва? Не. Той или ще я чупи, или няма да я пусне. Така. Ти би ли не е на работа някой, който не може да различава глухарчето, да казва... Аз съм взимал такива хора, но ги държа един ден, на втория ден ги няма. Да, мисълта е по принцип. Ако Борис, ти като строеш и тук бие, нямаш ли некадърници, които не знаят как да използват? Аз изгоре такива. Така. Значи, за да използваме нещо, ние трябва да му познаваме качествата, характеристиките. Така е за библейския светоглед. За да можем да изградим в нас. Да продължаваме това, защото Господ не води, всеки един от нас го води в тая посока. Но за да продължава да бъдем
продуктивни и да помолим особено на младите хора, на семействата и така да изградят библейско мислене, библейски светоглед, ние трябва да познаваме характеристиките. Затова е важно. Добре, значи първата основна характеристика на библейския светоглед, че той е богоцентричен. Библейският светоглед на първо място е богоцентричен. Какво означава това на практика? Че Бог е в основата, Бог е в центъра, той е смисъл. Значи, Римляни, 11 глава, 36 стих, да го прочетем, че е много важен. 11.36. Къде? Римляни, 11.36. Да насоча ли камерата към този, който чете? Да. Няма против. Кой ще чете? Чакай се, още не сме намерили. 11.36. Само безалкохолното. Римляни 11 глава 36 стих. Да. Защото всичко е от Него, чрез Него, за Него, на Него да бъде слава до века. Амин. Амин. Ето, забележете колко апостол Павел, който е познавал Бога и Неговото Слово, колко ясно го казва. Всичко за Него. Всичко е от Него, произлиза от Него. Бог е сътворил всичко. Има ли нещо, което Бог не е сътворил? Показва Йоанн. Всичко това чрез Него, т.е. чрез Исус, всичко това чрез Него стана и без Него не е станало нищо от това, което е станало. Т.е. Бог е сътворил абсолютно всичко. 24-ти псалм каза: Господна е земята и всичко, що е в нея, вселената и те, които я населяват, защото Той е основал върху водите за твърдина. Делото на ръцете му. Така, делото на ръцете му и така. 19-ти псалм, небесата разказват за Божията слава и простора за делото на ръцете му. Ето, Бог е сътворил всичко видимо и невидимо. В началото Бог сътвори небесата и земята. Казва, всичко е от Него. Значи няма нищо, което да съществува, което не е създадено от Бога. Земята и всичко, що е в нея. Второ, всичко е чрез Него. И за Него. Чрез Него означава, че Бог активно управлява, грижи се, прави да съществува, каза, да функционира правилно. Да, в Него живеем, движим се и съществуваме. За Исус се казва, че Той държи Вселената чрез Своето могъщо Слово. Да, значи това наричаме Божието провидение. Ние сме говорили Божието непрекъснато управление и действие в творението. Затова всичко е чрез Него, защото Той го движи, Той го управлява, Той се грижи. И всичко е за Него, т.е. предназначено да го прославя. Чрез и за. Да. И ние сме. И ние сме за. Да. За да изявим делата. Абсолютно. Да. В Откровение 4.11 ще прочетеш ли, Борис, какво казва? Откровение 4.11. Един момент. Много завет. Откровение. Да приемеш слава, почит и сила, защото Ти си създал всичко и по Твоята воля всичко съществува и е било създадено. Амин. Амин. Даже в гръцки и в английски преводи се казва, че с наслада си го създал. Да, 4.11. Съществува с наслада си го сътворил. С почет и сила. Много е важно това да осъзнаваме, че творението е сътворено от Бога, за да бъде изпълнено с Неговата слава и за да го прославя. Както наистина преди малко стана въпрос за 19-ти псалм, небесата разказват Божията слава или за Божията слава. Цялото творение е предназначено да прославя
Бога, затова апостол Павел казва, всичко е от него, чрез него и за него. То му принадлежи. Господня е земята. Като казва Господня е земята, което означава земята, принадлежи на Господа. Аз понякога съм питал така с уловка християни, на кого принадлежи земята и много от тях се казва на Сатана. Къде го пише? Никъде не пише, че земята. Аз съм чул такива приказки, аз съм чул. Викам, тези хора, още чак казва, че Сатаната командва и земята и всичко. Викам, вие кълнемате, ви давате сила, викам, да командва. Той няма власт, викам, заповядай в името на Бога и той ще бяга страхливец. Земята е Господна. Да, земята принадлежи на Господа и всичко в нея. Така че ние трябва да осъзнаваме, това е част от светогледа, затова казваме богоцентричен. Бог е алфа и омега, началото и края. Нали, всичко започва и всичко завършва с Неговата слава. Всичко започва по Неговата воля и всичко завършва за Негова слава. Още от преди сътворението на света, както казва Борис, и ние сме предназначени за това. Възлюбил ни е, предопределил ни е, още преди създанието на света. Защо? Да бъдем святи, да бъдем усиновени, уподобени на образа на сина му, да бъдем спасени завинаги с него. Така. Да показва при всичките епохи, казва апостол Павел, своята благост, своята любов към нас. Тоест, Божията суверенност, Божията абсолютна власт, тя не е просто власт, като на един диктатор, на един тиранин. Това е любяща, грижовна, съвършена власт. Съвършена като морал, като святост, като чистота. Вечна Божия суверенна власт, основана върху Неговата благодат, любов, милост, верност. Това винаги трябва да го помним, като казвам, че ние сме реформирани калвинисти. Така че просто говорим за любящ суверенитет на Бога. Нали така говори се, не просто за суверенитет. С вечната си божествена любов, с истинската любов да възлюбил. Това говори, че няма съмнение, няма средно положение. С вечната си любов. Това говори... Заветната. Не само тази заветната, нали, но говорим за искреността, която ни носи Исус към нас. Своята искреност, истински да обича. И горещо. И е доказано. Кръста е достатъчно показно, че той не е възлюбил истински, като е платил с живота си за нас. Тук има две крайности, които трябва да избегнем. Едната е да говорим само за любовта без Божията суверенна власт, да ги разделим. Другата е да говорим само за властта без любовта. Те са заедно любовта. Те взаимно върват заедно. Обосновава. Без любов няма как да правиш нещо. И тук касае нас, и ние. Точно така. След като го познахме, дали го прославяме. Какво правим ние там нататък? Защото хубаво, че знаем някой не обичам, някой не отца за нас. И ние какво правим за него? Това е богоцентричността на светогледа. Това е първата основна характеристика на богоцентричността на библейския светоглед. Библията започва с Бога, в началото Бог... Библията почва с Бога, в началото Бог сътвори небесата и земята. При цялата Библия говори за действието им, за характера, за личността на триединния Бог и завършва с неговото велико дело на възстановяването на цялото творение и на нас в неговото учение в Откровение
22 глава на неговата благодат. Така че затова нашия светоглед трябва да е богоцентричен. Втората характеристика, че този светоглед, библейския светоглед е заветен. Ето тук пак идваме. Значи не случайно говорим толкова за завета, защото Библията от какво се състои? Стари, нов какво? Завет. Исус включи с църквата и истински Израел какво нов? Завет. Завет. Думата завет е използвана около 330 пъти в Библията. Това показва колко е важна. Колко важна е тая дума. И тя означава от еврейския език свързван берит. На еврейски завет е думата берит, която означава окова връзка. Нали, има две значения. Едното е окова връзка, т.е. набляга на колко близки са те, които сключват завета. Стават едно, както мъжа и жената казват, ще бъдат една плът. Т.е. едно ще станат. Нали? Един вид не, че буквално се приливат и стават една личност, но като толкова близки. Нали? Това е идеята на думата берит, свързани изключително близко, тясно и всеобхватно свързане. Второто значение на думата берит е срязван. И тук говори за начина, по който се е изключвал завета в миналото, в древността, чрез принасянето на жертви. Те са били срязани, както 15 глава на книгата Битие, когато Бог каза, че ще сключи завет с Авраам. Авраам принесе жертва животни, като ги сряза, нали, сложи късовите дни срещу други. Тук идеята е за срязване, т.е. че завет се сключва официално, има конкретен начин, не е просто е така произволно щуква тя. Ето сега завета. Има ясен начин, стъпки, по които се върви да се сключи наистина завет, да има наистина завет. Библията говори за завета като взаимоотношенията, начинът, по който Бог е свързан с човека. Когато казах в началото, в Битие, в началото Бог сътвори небесата и земята, това ясно показва, че Бог и творението имат различни естества, нали така? Тоест, творението вечно ли е? Земята вечна ли е? Ами, основана, вечна... Той ще изгори. Ама има ли начало? Има начало, да. Значи не е вечна. Не, така е. Значи творение, а Бог е вечен. Говорим, че Бог ще я възстанови. Да. Има начало, няма край. Така да кажем. Нали, има обаче начало. Така казвам. В началото Бог създаде небе и земя. Там говори... Има момент, от който... Но ще дойде време, когато ще унищожи. Тя има свършен. Здравка го каза добре. Бог е вечен. Това е разликата между Бог и творението. Нали казва е временно. Точно така. Ние говорим за временни земни неща. Земята е временна. Да. Дрехите, храната, всичко, що има вътре е временно. Да. И ние тук сме временни. Ами и ние казваме, че сме временни. Бог е вечен. Това беше важно да го кажеш. Значи, аз наблягам на разликата между Бог и цялото творение. Нали, Бог е вечен. Бог няма нито начало на време, нямаш начало на дни, няма край на дните. Нали? Така, ти си вечен. Годините ти няма да преминат, като говори Моисей за Бога. Обаче ние имаме. Творението, Вселената има ли край? Ограничена ли е Вселената? Казва, земята и небето ще преминат. Да. Мисълта ми географски, нали? Вселената може да е много голяма, но тя има ли все пак край? Има. Има, точно така. Обаче Бог е безкраен.
безграничен, неограничен, да. Все присъстваш. Нали, т.е. това показва разликите между Бог и Неговото творение. Следователно... Творението е вечно. Нали говорим това, което Бог сътворил е временно. Да. Но той си е вечен. Да. Първия и последния. За него се казва. Това го казвам и говорим, коментираме, за да стане ясно, че начинът, по който неограниченият Бог общува с ограниченото творение е чрез завета. Няма друг начин, по който Бог комуникира с творението, особено човека, освен чрез завета. Извън завета няма взаимоотношения с Бога. Хайде така да го кажем. Значи Бог общува с творението си, най-вече човека, чрез завет. Извън завета няма взаимоотношение с Бога. Защото има само две възможности. Бог да общува с два начина, по които Бог би могъл да общува с творението. Едното е на основа на общо естество, обща природа, същност, което видяхме, че не е така. Тоест естеството, природата на Бога са едни. Той е неограничен, а творението е ограничено. Я го повтори пак, за да мога да го напиша. Така, има два потенциални начина Бог да общува с творението. Така, първото беше? Първото е възоснова на кавички общо естество или природа. Общо, едно и също естество, природа или същност. Или чрез завет. Значи едното е възоснова на общо естество и същност, другата възможност е чрез завет. Има ли общо естество между нас и Бога? Ние като Бога ли сме? Не може да бъде като Бог. Значи първата възможност е... Нали това беше излагал, с това бе излагал Ева. Да. Ще бъдеш ли като Бог? Така. Значи първият вариант е невъзможен, защото нямаме еднакво естество, същност и природа с Бога. Остава втория вариант, т.е. само чрез завета. Второто какво беше? Да. Второто е чрез завета. Първият вариант е невъзможен, защото нямаме общо естество и природа с Бога. Втория вариант, единствено втория вариант, чрез завета е възможен, да. Само втория вариант е възможно, т.е. чрез завет. Нали, това го говорим, за да бъде много ясно, да бъде кристално ясно, че завета е изключително важен. Ние трябва да разбираме завета, защото само чрез завет ние можем да общуваме с Бога. И затова, нали, този завет вече се прилага за целия живот. Това може да пишем. Завета се прилага за целия живот. Какво означава това? Като се почне в взаимоотношенията с Бога и се премини към взаимоотношенията с ближните. Защото първо в семейството имаме завет, както го казваме вече много пъти. Семейството е завет, семейен брачен завет. Има брачен завет. Малахия, пророк Малахия говори за това. Исус говори за брачния завет и автора на Евреи говори за този брак, който трябва да е на почта. Така, след това в църквата има завет между Исус и църквата, има завет, новия завет. И ние
Самите християни в църквата сме в завет едни с други. Затова сме братя и сестри, членове на едно духовно семейство. Както Борис, преди малко пастор Борис каза, нали, църквата е едно голямо семейство. И това е заветно семейство. Също организирането на обществото трябва да става чрез завет. 10 заповеди са част от завета. Да. Те са, т.е. политически живота на едно общество трябва да е организиран около 10 заповеди, т.е. Божия завет. Виждаме тази всеобхватност на завета. Икономическите договори по принцип са в същата форма на заветите, трябва да бъдат съобразени с Божиите закони, нали, икономическите контракти се казва на английски. На времето са го казали covenants. Думата за завет е covenant на английски, са казали covenant на икономическите договори. Тоест включване на завет между бизнес партньори, посвещение, нали, за това, че ще вършат добро един за друг, няма да се прецакват. Така. Самата Библия е заветен документ. Значи тя говори за завета и самата Библия като такава е заветен документ. И това, както казахме, Стария и Новия завет свидетелство за това. Тоест, Библията е дадена от Бога на Неговия народ като част от завета, като документ на завета. Затова библейския светоглед е като документ. Да, като документ на завета. Като всеобхватен. Съдържа в себе си или има връзка с всичко в живота. Тоест, не е разделен между духовно и светско. Да, между свято и светско. Не е разделен между личния живот и обществения живот. Не разделя ценностите от фактите, а е свързан. Много хора, ще го дам този пример, много хора са християни в неделя. Нали? Като ходят на църква, са големи християни, останалата част от седмицата живеят като всички останали невярващи. Крадат, лъжат, прелюбодействат и така нататък. Това е разделяне, това се казва дуализъм, т.е. разделянето на живота на духовно и на светско. Библията няма такова нещо. Бог какво е създал? Целият живот ли е създал Бог или само част от него? Целият. Ако Бог е създал целият живот, то Неговото Слово говори ли за целият живот или само за част от целият живота? живот говори. Така. Сигурно ли сте, че Библията не говори за това само как трябва да ходим на църква и как трябва да се държим в църквата и това да е единственото, което говори Библията? А че говори за други работи. Библията учи ли ни как трябва да правим бизнес? Да. Учена и още как. И Яков най-добрият бизнес. Учина също и как да и царяваме. Лот беше най-големият бизнесмен. Много други хора, всички старозаветни християни бяха бизнесмени и сега. И Петър беше бизнесмен, продаваше риба. Петър, Йоан и Яков. Риба продаваше. Андрей, абсолютно. И то много бизнес, това е бил много хубав бизнес. Да, той е бил учен, той е бил така... Палатки прави. Палатки прави, така и... Павел бил, шатри. Да, а Библията говори ли за политиката? Да, имаше министри. Говори и още така, каза, когато праведници са на власт, народа какво? Какво се случва на народа? Ликува, точно така, виж. Когато праведници са на власт, народа ликува. Когато нечестивите са на власт, какво се случва? Провал. Народа въздиша.
Казва, с правда и правосъдие ще се утвърди престола на управника. Да. Нали, т.е. Библията говори за всичко, за политиките, както казва Петко, и за изцелението, т.е. за медицината. За правото говори ли Библията за правосъдието? Всичко. Да. Защо са тия заповеди? Защо са тия ясно определени наказания? Да кажем, ако някой открадне овца, трябва да я върне 3-кратно или 4-кратно. Ако някой повреди имуществото на ближния, трябва да му го възвърне, да има реституция. Ако някой убие, трябва да бъде убит. Ако някой прелюбодейства, трябва да бъде убит. Ако някой направи, има вол, който е бодлив вол, нали, има навик да буде и знае за това и не го опази и този вол обуде до смърт човек, стопарена на бодливия вол е виновен и трябва да понесе наказанието смърт, защото нали, е довел до смъртта на човек. Тоест, Библията говори за правосъдие, за политика, за икономика, за образование говори ли? За образованието. Говори ли Библията за образованието, за науката? Би трябвало Да. Да. Говоря, значи за всичко. Затова казваме, че библейския светоглед е всеобхватен за всичко, за всичко, за всичко, за семейството, за църквата, за държавата, за икономиката и за всичко, което засетиш за науката. Много християни са в основата на бизнеса, на това как се прави. Много протестанти, даже има цяла книга за етиката на протестантите и духа на капитализма, т.е. как това, че християните са работливи, пестеливи и ориентирани към бъдещето, води до възникването на капитализма в добрия смисъл. Това някои хора като чуят капитализъм не го разбират. Към тази свободна икономика, където ти можеш да се възползваш от собствения си труд, от собствената предприемчивост, а не държавата да те ограбва или другите да те ограбват. Това е капитализма. Да можеш на свободния пазар да получаваш това, за което се трудиш. Да се възползваш от собствения си труд, от собственото си време. Нали? Много християни са в основата на съвременната наука. Съвременният научен метод е дефиниран от Франсис Бейкън, от Кралското научно дружество, много от които са били пуритани. Много от учените, например, сър Исак Нютон, който е бил известен физик, той има повече трудови по богословие, отколкото научни трудови. И така, т.е. това е всеобхватният светоглед. На четвърто място, и с това ще завършим днеска, нали така, Борисе? Да. На четвърто място, библейският светоглед е оптимистичен. Значи, той е богоцентричен, той е заветен, той е всеобхватен и на четвърто място той е оптимистичен. Какво означава оптимистичен? Истината е в него. Истината е в него и затова и той гледа към бъдещето. Познава, той гледа към бъдещето с надежда. Тоест, осъзнаваме, че Бог може да направи всичко, което иска. Нали така? Какво беше това? Оптимистичен. Оптимизъм означава да гледаш към бъдещето с надежда. Да гледаш към бъдещето като към нещо добро, нещо светло. Предварително да го видиш. Не.
оптимизъм означава буквално това да гледаш с добра нагласа, с надежда, с спокойствие, с сигурност към бъдещето. А не като някъде така тъмни времена, бъдещето е зло и така нататък. Ние считаме, Библията какво казва? Че Господ ще извърши цялата си воля, нали така? Да. Може ли Господ да направи всичко, което Той иска? Нека да прочетем от Йов, 42 глава, 2 стих. 42 глава на Йов, 2 стих. Айде, къде ще го четем? Че си всичко можеш и че и намерението ти не може да бъде спряно. Така. Знае, че всичко можеш и намерението, нито едно твое намерение не може да бъде възпрепятствано. Да, така. Значи, да се върнем към това, Бог от самото начало знае ли края? Знае ли края на всичко Бог? Да. Той ли определя нещата или някой друг ги определя? Само Той. Само Той. Може ли да го направи според това, което четахме и чухме? Може ли Бог да постигне това, което иска? Да. Ами нали казва, че всичко за себе си, от Него, за Него. Така. Всичко от Него, чрез Него. Той е началото, той е края. Точно така. Тоест, Бог има плана. Исаия, пророк Исаия каза, аз съм Господ и няма друг. Аз изявявам края от началото. И какъв е края? Тоест, като казва край, не става просто за приключване, за целта, смисъл. В 86-ти псалм от 8 до 10 стих, да видим и малко наистина ще приключим, само да видим Божиите намерения и дали ще се изпълнят. 86-ти псалм от 8 до 10 стихове. 86. От 8 до 10. Ще го четеш ли? Аз нямам 86. Господи, нито има дела подобни на Твоите. Всички народи, които си създал, ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, Господи, и ще прославят името Ти, защото си велик и вършиш чудеса, само Ти си Бог, няма друг. Амен. Той всичко е. Кой ще дойде и ще се поклони и ще прославя? Всички народи. Всички народи, които си създал. Тоест, това е целта на Бога. Това е плана на Бога, това е крайното предназначение на народите. Всички племена, всички народи. Така. Да дойдат и да се кланят, да прославят. Между боговете няма друг като Тях. Да, никой не може да бъде като Бога, не може да извърши това, което Бог може. Именно няма дела като Твои. Така. Това е оптимизма. Това е разбирането, че Бог иска... Да вижда тези неща. Да, но... Истинския си поглед. Да, оптимизъм, т.е. надежда, сигурност, спокойствие, че това, което Бог е решил от начало, всички народи, не някои от народите, всички народи, които е създал, ето Създателя, ще дойдат и какво ще направят? Ще му се покланят. Той ще се извърши неговата воля по цялата земя. Какво каза Исаия? Цялата земя ще се изпълни с радост и с Божията слава. Амин. И съзнанието на славата на Бога се изпълни земята. Това е, което Библията казва ясно, че народите ще станат ученици на Христос и изпълни великото поръчение, което Бог е дал на нас. Да. И затова има оптимизъм, т.е. надежда, увереност, спокойствие, наслада, радост в това да служим на Бога, защото бъдещето, това наистина приключваме до тук, ето оптимизма казва пророк Еремия 29:11. Аз знам
мислите, които мисля за вас. Мисля за мир, а не за 29.11. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам какво? Награда. Бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Това е оптимизма на библейския светоглед. Тук приключа сега Самолин и утре с Божията помощ ще продължаваме.